ръст на вноса с между 5,6 и 7%, под 6% безработица, задържане на ръста на брутния вътрешен продукт на 4% и намаляване на външния дълг на 25%. Това са само част от икономическите показатели, които премиерът Бойко Борисов даде за пример при откриването на първото издание на Пловдивския икономически форум, организиран съвместно с Делфийския икономически форум. Той подчерта, че тези добри показатели са допринесли за идеална среда за инвестиции у нас. Борисов даде заявка за намаляване на външния дълг с още 1% до края на годината. Мисля, че и в това отношение България е за пример. И то при стабилен фискален резерв, бюджетен излишък, умишлено държиме, за да имаме възможност да сваляме дълга, защото края на годината ще го направим сигурно 24-25 максимум, което дава съответно пък по-големи перспективи за влизането в чакалнята на еврозона. Борисов отчете и развитието на Балканите в инфраструктурните и енергийните проекти и постигнатите добросъседски отношения, за които принос има и българското европредседателство, като още примери за развитие и бизнес в региона. Ние винаги сме казали, че Балканите са барутния погреб. Този път е малко по-различно. Да ни се чуди човек, но България и Македония проявиха воля. Гърция и Македония проявиха воля. Хашим Тачи и Вучич в София си стискаха ръцете. На 4 юли сега в Солун ще направим среща четворката Румъния, Сърбия, Гърция и България, за да приемем и от 5 юли е формата 16+1 с китайския премиер в София. 4 дни ще бъде да поставим проекта за пристанищата и свързаността им с ЖП линии. Може и до края на годината да правим първа копка за интерконектор с Гърция. Така че ще дадем възможност за азерски газ. За първи път премиерът Бойко Борисов коментира и внесеният вот на недоверие на БСП по тема сигурност. Той припомни на социалистите, че от повече от година в страната ни има нулев мигрантски натиск. Така че тези, които искат вот на недоверие, си спомнат бунтовете в Кармали, Овча, Купол и насякъде, и какво беше в България. Дойде ли БСП на власт, всички фондове спират. Всеки път. Те, разбира се, тогава казват, това е заради работата на ГЕРБ. Ама като е ГЕРБ на власт, си върват всички фондове за трите месеца. Служебно правителство, 120 милиона по-малко в бюджета. По-малко събрани приходи от двете агенции. Е, вече излизат на сайтовете на митниците, когато дойдехме на власт. Контрабандата на цигари беше 34%. По същите тези хора е мен. Сега ги на вас. И разбира се, веднага кривата слиза под 6%. С кое сме вредни? Че сме ви докарали повече пари, че сме отсекли мигрантската вълна единствени в Европа, единствени. Борисов беше категоричен, че споразумението за мигрантите с Турция трябва да продължи да функционира, а границите на Европа трябва да бъдат напълно затворени за нелегалните мигранти. Темата за проблемите на хората с уврежданията отново беше в центъра на дебатите в парламент. От БСП внесоха предложение депутатите да се откажат от лятната си ваканция през август, за да приемат трите законопроекта, касаещи хората с уврежданията. Волен Сидеров пък предложи парламентът направо да мине в режим на денонощни заседания. А омбудсманът Майя Манолова обяви, че е готова да си подаде оставката. Защо? Вижте в следващия репортаж. Ще останат ли депутатите без ваканция това лято? БСП внесе предложение Народното събрание да работи без почивка през август, за да приеме пакета законопроекти за хората с увреждания. Даваме до края на юли възможност на правителството да изработи този закон, както и още други два закона. Закона за хората с увреждания и закона за личната помощ, да ги внесат в Народното събрание и през август месец да дебатираме. Ако щете го наречете и популизъм, но няма как ние като народни представители да си позволим да почиваме, докато отвън и да бъде празно Народно събрание, докато отвън стоят хора, които не са им решени проблемите. ГЕРБ реагираха светкавично. Те показаха статистика, според която председателят на социалистите Корнелия Нинова продължава да отсъства при ключови гласувания в зала. От 59 гласувания до момента днес, госпожа Корнелия Нинова е гласувала само веднъж на сутрешна регистрация,
съответно, за да и се брои този ден за присъствен и за да не бъде глобена от ръководството на Народното събрание. Във вчерашния ден, от 90 гласувания в зала, госпожа Нинова има 5 такива. Председателят на парламентарната група на Обединените патриоти Волен Сидеров от Атака по принцип одобри предложението на БСП, но уточни, че ще го обсъдят в парламентарната група. Това не е в чиста ваканция, в това вид, нали, бездействие и хайлазуване. Аз лично мисля, че може и да няма ваканция също. Подкрепил едно такова предложение. Вчера казах, че може и да се предложи и нощна смяна да работим. По темата за проблемите на хората с увреждания се включи и омбудсманът Майя Манолова, която беше в парламента. Тя пък обяви, че е готова да си подаде оставката, без никой да я е искал, само и само да се приемели трите законопроекта за личната помощ, социалните услуги и хората с увреждания. Предлагам срещу моята оставка те да заявят реална подкрепа и да осигурят гласуване в парламента на законите, които решават проблемите на майките и на хората с увреждания. Ако смята да я подава, когато я депозира, тогава вероятно всички парламентарни групи ще направят изявление. Не е нормално, защото има други групи, които се нуждаят от подкрепата на омбудсмана. От ДПС и Воля не коментираха темата с лятната ваканция на депутатите с мотив, че се касае за евтин популизъм. Служителите от Националния институт по метеорология и хидрология при Българската академия на науките излязоха на протест срещу ръководството на академията. Те поискаха да им бъдат предоставени недостигащите 1 145 000 лева за осигуряване на нормалната им работа. В противен случай на 9 юли институтът ще преустанови работа. След обед последва разговор в Министерството на образованието, където беше намерено частично решение на проблемите. Над 200 служители на Националния институт по метеорология и хидрология при БАН протестираха пред сградата на академията с искане ръководството да осигури средствата за нормалното финансово съществуване на института. Те настояват в срок до 2 юли да бъдат предоставени необходимите 1 145 000 лева, както и заместник-председателят Константин Хадживанов да подаде оставка заради разпределението на бюджетната субсидия за тази година. Ако това не се случи, заканата им е на 9 юли да спрат работа. Бюджета на Българската академия на науките е увеличен с 25%. Тоест, ние сме с най-малкото увеличение поради редица неща и независимо, че извършваме дейности, които никой друг не прави в академията, т.е. оперативните дейности, ние сме най-слабо финансирани като средства за възнаграждение. 90% до момента хората имат монитори от новите съвремени, ние работим още с тръбите. Те пари са за материалната база. Получавам 530 лева заплата. Това е за специалист с висше образование. Ако не бъдат дадени тези средства, които не ни са дадени в момента, просто е застрашено съществуването на самия институт. Председателят на БАН, академик Юлиан Ревалски, покани протестиращите на разговор. На него той е подкрепил исканията им, но работещите в института настояват финансирането да се осъществява по нов модел. Ние искаме отделно финансиране, без да може ръководните органи на БАН да могат да преразпределят тези пари, които касаят нашия институт. Последва и среща в Министерството на образованието, тъй като той е принципал на БАН. На нея беше намерено временно решение. Останалата част от необходимите средства ще се изплаща месец за месец. За момента от института са съгласни на този вариант и повече протести няма да има. До този момент очевидно не се очертава намиране на всичките средства от един път и вероятно ще, нали, поне такова е уверението, те ще бъдат търсени, осигурявани на траншове, като опита, нали, който ще бъде направен, е така, че тези траншове така да са във времето, че да не се прекрати дейността на института. Ние ще търсим възможности съвместно с Българска академия на науките да подпомогнем конкретни разходи, доколкото двата бюджета, този на Министерството на образованието на Българска академия на науките, позволяват това. Разбира се, това не е основния проблем. Основният проблем е това, че дългосрочно ние трябва да съхраним хората в Националния институт по метеорология и хидрология и да подобрим условията за работа и капацитета на института. 4 години лишаване от свобода е наказанието за шофьора Кирил Георгиев,
който с колата си е убил ученика Костадин Джардов на пешеходна пътека на пътя Бургас-Созопол. Наказанието ще бъде изтърпяно при първоначален общ режим. Шофьорската му книжка пък ще бъде отнета за 5 години. Присъдата може да бъде обжалвана от родителите на момчето в 7-дневен срок. И още теми от страната – поредно бягство на затворник у нас. Мъж, който е бил на режим в общежитие към затвора в Ловеч, се отклонил от обекта, където е работил тази сутрин. Лишеният от свобода напуснал обекта към 10:30. Веднага е организирана акция по неговото издирване. Той е на 48 години, казва се Борислав Ангелов Иванов и е с постоянен адрес в Добрич. От 2011 година е излежавал 13-годишна присъда за блудство и кражби. До момента няма информация затворникът да е открит, съобщи заместник-министърът на правосъдието Николай Проданов. В началото на юни Борислав Иванов е бил преместен на по-лек режим, след като в продължение на 7 години е бил на строг режим, преди да бъде преместен в общежитието от открит тип към затвора в Ловеч. В самия затвор в Ловеч и общежитията към него се настаняват лишени от свобода от областите Велико Търново, Ловеч, Габрово, Русе и Шумен. Подобен случай имаше и в Пловдивския затвор. Оттам избяга Георги Танчев. До дни обаче той беше заловен от органите на реда. Каква възраст е, каква присъда е излежавал, за какви престъпления? Затворникът е 70-ти набор. Общата му кумулирана присъда, тъй като има извършени някакво престъпление, 13 години, като е влязъл в затвора през 2011 година и реално има до сега излежани повече от 7 години. Това награждаване, поведението му в затвора е било неукоримо, и това е дало основание неговият режим да бъде сменен и да бъде преместен в общежитие от открит тип, което означава в една много голяма степен възможност за работа на външен работен обект. А за какви престъпления е бил осъждан? За блудство и за кражби. Това, че формулировката е отклоняване от работа, по какво се различава от бягство и какви последващи действия са предприети? За да говорим за бягство, трябва да има действия в охраняван обект. Ние говорим за отклонил се от работа, защото той практически е бил на неохраняем обект. И тази работа е всъщност, как да кажем, последната крачка преди неговото освобождаване. Какви действия са предприети по издирването му? Предприети са действия по горещи следи от нашите служители, но нашите възможности за издирване на отклонили се лишени от свобода са крайно ограничени. Предполагам и МВР помага. По-точно от един момент нататък МВР работи, а пък ние помагаме. Ага. Тоест, какво означава това на цялата територия на областта? Се издирва? Има обявено общо национално издирване, както е модела при такива случаи. За финал виждате картина на живо от Швейцария по случай 70-та годишнина на Световния съвет на църквите. Неофициално посещение в Швейцария е папа Франциск. В този момент той говори пред официалните гости на церемонията, а се очаква по-късно папата да произнесе и проповед пред повече от 40 000 вярващи, които са се събрали в Женева.